Здравейте, фенове! Сега аз и моят оператор Мариана за пръв път ще опитаме напитките Lava Bear. Казвам ви, това видео не е спонсорирано, просто много искахме да ги опитаме. Така, Lava Bear имаше Sweet Red вкус. Това е с вкус на драконов плод и лимонада. Но за първ път ще опитаме Lava Bear. Мисля, че ще е по-трудно отварянето. Котко, и ти ли искаш? Маги. Добре. Мирише доста приятно. Мирише на черешка и ягодка. Не знам. Фенове. Това е най-вкусното нещо, което съм опитвала. Това е най-вкусното нещо, по-вкусно от студен чай. Въпреки че има лек привкус на студен чай, това е адски вкусно. Усещам някаква лека газировка. Пъха си главата. Така. Усещам някаква лека газировка. Не знам дали се дължи на факта, че го раздросах. Тук пише, че не е газирана. Виждате колко балончета има всъщност. Не знам. Уникална. Оператор, опитай. Беше доста приятно. Мнението и на Мариана? Как е? Наистина не знам, но аз съм удивена от този вкус. Приятен ли е? Много. И на мен много ми харесва, фенове. Препоръчвам ви, купете си Lava Bear. Струва си да го опитате. Струва си. Не мога да ви кажа цената, защото просто не я разбрах. Не знам. Между другото, тук има някакъв QR код. Не знам, награди ли се печелят Lava Bear или се печелят. Добре, фенове, това беше от мен. Купете си Lava Bear. Наистина, много е вкусно. Абонирайте се за канала ми, ако искате още подобни видеа. И оставете лайк на видеото, ако ви е харесало.